Уважаеми зрители, намираме се в Европейския парламент в Брюксел, защото днес София предава щафетата на Будапеща, която ще бъде Европейска столица на спорта за 2019 година. Но същевременно с това, ние получаваме правото да ползваме почетното звание за винаги. София се нареди в едно много престижно семейство на европейски столици, като следващата ще бъде Будапеща. Но преди да й бъде връчена символичната щафета, лично президентът на ACES Европа, господин Лупатели, връчи на България безпрецедентното отличие, оповестявайки София като почетна европейска столица на спорта завинаги, което е най-висока оценка за добре свършената работа. Кулминацията на нашето представяне бе клипът, който екипа на Спортувай подготви под режисурата на Жоро Торнев, който представи по най-емоционален начин постигнатото от София до тук. We believe we can fly. We stand tall. We love winter. We try the hard way. We love outdoors. We follow the fast lane. We go fast and focused. We love grace and power. We run to the top. We question gravity. We love to have fun. We push to the limit. We follow the rules. And the sport goes on and on. From dusk till dawn. Always ready for the starting gun. We love Sofia. We love sport. Sofia, European Capital of Sport 2018. Thank you, Europe. И всички ние се гордяхме, че сме българи. Българската делегация имаше заслужено поводи за радост. Първо, заради представянето на София. Второ, защото Варна стана Европейски град на спорта за 2019 година, а Албена – Европейски курорт на спорта за 2019 година. Албена е курорт с 50 годишна вече история и тази титла добавя нов штрих към нашия имидж. Осъществили сме част от нашата стратегия и вървим, както се казва, напред. С какво според вас Албена привлече вниманието на ACES Европа? Смея да твърдя, че с добре развитата спортна инфраструктура, от една страна мероприятията, които се провеждат на наша територия. Само за информация за следващата година очакваме 5 европейски първенства в различни видове спортове. С различните възможности за спорт от хокей на трева, през футбол, тенис, конен спорт и така нататък. Предполагам обаче, това няма да спре само след 2019. Разбира се, както вече казах, част от нашата дългосрочна стратегия е това, тъй като смея да твърдя, концентрацията на едно място не само за средства за настаняване хотелите, а и добре развитата инфраструктура, градини, паркове, фитнес на плажа, спортни зали и така нататък. Това е един завършен, според мен, цялостен продукт. Напускаме Брюксел с чувство за страхотно изпълнена спортна мисия и с чувството, че спортното развитие на София ще продължава по възходяща линия.